относно играеме. Доста време изгубихме. Не доста, малко. Не съм го спенал. Ти изобщо ще правиш ли клипи или не? Правя. Те сега да направим неща. И с Венто почти всеки ден, нали Вени, ще има клипче. Ще има. Почти всеки ден. Нали? Да. Не значи трябва да идваш всеки ден тук. Което не знам как ще стане. Мога. Понеже тебе ще тъпне бият. Не знам. Ти е малък базик Свени. Ако те побият, какво ще си каже? Нямам добър късмет. Ще ограбя банка. Ето е начина на Вени. Моя е взимам една базука и бам. И после, уби ченгета. Това е първото, което трябва да направиш. Базука! Запомнете. Базуката е по-добра. От нищо. Е по-добра От всичко. от свинята. Базуката. Запомнете го. Базуката ще попрепи. Чухта. Мъкни. Абе. Кол. О, въгнища. Пянство. Самико може да ме чува по-хубаво. И помните, че на миналите ми клипчета бях тих. Не се чувах даже. Той беше защото Митко е мега силен. Той много силно се чува. Трябва някак си да направим начин да го намалим. Може би от скайпа. Цветенца. Не са яки. Абе, човек, аз дах да много копче, как ми той човека на тук. Това ми по-добра клавиатура. Ама хора не съм усетите се някога. И аз ще имам яки неща. И може почти всеки ден, не съм казал всеки, почти всеки ден да има клипове. Хората няма да ги гледат тези клипове. Кажа само на Майнкрафт. Те не са интересни. Не дай нещо приятно, което хората биха оценили. Като какво, Вени? Например, си стигли някой яка игра, а не само Майнкрафт и CS. Не снимам на CS. Хора няма да снимам на CS, ама може да снимам на някакви игри. Други. Кои него не го интересува. Например, той не ще... Това компютър геймърски ли е? Де да знам? Я дай някоя игра. GTI-ката. Не, нямам 100 лева. Я ти ми дай 100 лева да отида да си. Ако не бяха ми похарчени. Пак нямаше да ми ги дадеш. Чах, Нямаше. щях, ама... Няма. Ще ми гледаш, нека ни повете. Ако ги има. И какво да напише, за да ми гледа? Тя нищо, тя направят скайп и да ти пратя канала си. И не искаш да имаш YouTube канал. Аз вече си го имам. Бане. Как се казва? YouTube. Името на YouTube канала ти. Откъде да знам, Откъде да знам? Други хора са ми го теглили. Аз път къде да го знам? Не мога да казвам.
Шматка. Си ти. Човек, те няма да си напънеш Google, паней. Да си напънеш Google, панюс, панофил. И сега трябва да кажеш на тия, които те гледат. Може да те изключат. Откачавам. Нямаш YouTube канал. Имаш YouTube, ама нямаш канал в него. Да, па не си имам YouTube, нали? Да, само да гледаш клипове. Какъв е смисъл? Може пък да снимаш. По-яко е. Аз не искам да снимам. Хора, и да искате няма никога да снимам клипове. Заради ето този човек тук. Пък аз правим яки клипове на яки игри. Дори на GTI-ката. Никога няма да ти купят игра за 100 лева. Ти ще кажеш, че имам. И хора, той Венто лъжи, че е богат газанин. По-скоро ти каза, че съм такъв. Ма казах лъже. По-скоро ти каза, че съм богат. Кога? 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 Съм казал. Може да кажа кога. Откача. Си ти. Сти си викал и си ти. Така си е. Хора, кажете му, че е така. Пишете, му кажете. Те в момента може да не те чуят. Ама чувай, защото говоря високо. Ти винаги си висок. И хора, това е малък канип, в който аз просто играя и смятам да го спинам. Ама не. Смятам да го снимам, ама не ха-ха. Точва. Млъквай. Откъде пък ти извади тези торчове? Напанай ги, о мага. Имаш ли профил? Смисъл? В смисъл, имаш ли профил? Просто питам. Как? В какво? В компютъра. Ама, Фейсбук, Фейсбук, какъв? Фейсбук. Да, Може да стигаш много яки игри. те не са те гънят. Не ми пука. Ама не от Фейсбука. Откачен. Ти. Тегнят са, ама не... И хора, тук надмених 2. Ха-ха-ха. Бухихи, женязо. И смятам да спинам книг. Къв си ти, бе? Скикаше ги те не пя. Умни, гадино, умни. Хора, спинам книпа, спинам. Аз бях тетката.